направо заповедай, то се направи через това. Къде отиде Тос? Е това, прави видео. Да правим ли видео? Правим видео. Къде отиде Тос? Айде! Да те не тъпим те назад! Тос беше много нервен, бе. Сега ще дойде, тя да изпълни. Това на риба! Ай го изкарам това, че сега ще е такова. Коце, къде отиваме? Найде да си ходим, бе. Къде тръгнем? Да не е някой спортист, бе. Кот напъна ще кажеш, че 100 кила фанана, бе. Това от кит. Тия маники се опъват, май най-много да е. Рифа на риба! Ниска! Ниска! Тука за ниска! Отгоре, отгоре. То слово мороша перката, да не е някой металист, бе, да има. Много трудно! Да просто екипът на Виефай! Хайде, хайде!